Проектът стартира 2017 година. СМР-тата бяха много по-кратки, защото сега сме вече 2019, точно 2 години. СМР-тата бяха много по-кратки, но така или иначе административно програмата завършва в момента. Благодаря на колегите за всеотдайния труд и за времето, което отделиха, за да опитат максимално и до голяма степен да удовлетворят живущите и техните искания в раздела за смяна на дограмата. Изобщо целият този процес наистина е трудоемък, защото има много различни мнения, много различни съседи, всеки така желае да се случи това, което иска. Аз им благодаря за баланса, който те успяха да създадат и мисля, че успешно можем да отчетем приключването на програмата. Говорим, това са 9-те малки блока, нека да не ги бъркаме с националната програма, която и в момента продължава. Там са много повече блокове и по-големи. Виждате на улица Захари Стоянов номер 1, улица Максим Горки номер 2, улица Кирил Методи номер 8, улица Кирил Методи номер 18, улица Любен Каравелов номер 4, Йордан Йовков номер 13, улица Цар Симеон номер 13, улица Страци номер 4 и на улица Каменица номер 8. Искам да кажа, че гаранционният срок на всички извършени работи е 6 години. Аз се надявам с така, същия успех да продължават и в следващите подобни проекти. Те сега мога да ви кажа, че предстоят още горе-долу същия брой многофамилни жилищни сгради по програма Региони в растеж на следващия етап да бъдат отново обновени. Така че не се съмнявам в техния професионализъм. Наистина ви благодаря за положения труд и усилия. Благодаря на живущите за търпението. Българина има една такава, не мога да го нарека, традиция, може би, да не пуска никого в къщи без да го познава. Но благодаря на живущите, че така допуснаха строителите, помогнаха им където трябва и в крайна сметка наистина помогнаха и на нас и на себе си. Съгласно сертификатите за енергийна ефективност, сумарно за 9-те обекта, общо спестена първична енергия 1133 кВт-часа на метър квадратен за годишна база, общо спестени въглеродни емисии 339 тона за година, като общо 154 домакинства са преминали в по-горен клас на енергопотребление. Хубаво е. Добре е жилището, устраивано, доволни сме. Не е имало някакви проблеми и недоволство, бих казала.